Татьяна, ценовые предложения за джентльмени. And this gentleman's weekend. Italiashop.mg отбелязва своя рожден. Празнуй с нас кафе-машина Италия. Само за 69 лева плюс кафе-подарък. Открите още много италиански изкушения на Italiashop.mg. Bedroom Premium Club представя 10 ноември, петък. Вечер с изглъземния спектакъл Future Heroes. DJ Ray Bon и DJ Vasco C. 11 ноември, събота. Bedroom Premium Ladies с шоуто The Police. DJ Timo BG и DJ C Fusion. Welcome to Bedroom Premium. Radio Nova.